Така, само да ви осведомим, че това е последното видео, което правим, ще остана 2 без 20 и мислим да си лягаме. И решихме да отговорим на този въпрос, защото не се стори много интересен и решихме пак да пробвам. Давай, първия е към тебе. Жани, коя е най-голямата ти мечта? И най-голямата ми мечта е да стана известна, в смисъл да се развия с моя талант, който по-скоро да развивам таланта си в пеенето и след време да стана световно известна. Моята най-голяма мечта е, чака да стане световно известна, да ме запознае с Хари. Така, познаваме се Жани на колко години си? От кармачите. На колко си години? На 12. Познаваме се от 12 години. Как се запознахме? Как се запознахме? Значи то всъщност... На раждането ми понеже семейства, имам приятелски семейства, смисъл нашите и така смисъл. Не сме искали да се запознаваме, просто да запознали от малки сме заедно. Така ли? Извинявай, ако ми кажа, че се искала да запознай с мен, като си била на един месец добре. Като съм била още с тебе.